Здравейте! Аз съм Let's Play! Аз съм Сърти. Вижте ме, Сърти. Let's Play! Кой е с теб? Да, е интересно. И това беше последната лекарщина на този. Да, сега вече ще преминем на този след. клип. И искам да се извиня, че в миналите клипове се легавих. Това е просто за забава. В чайите да пия на вода. Върнахме се и днес ще покажем странностите в Soplex сервера, скритите неща, за които ние не знаехме, докато не открихме. Така. Къде си ти? Аз отида тази да им покажа на зрителите. Чакай, ти в кое лоби си? Не знам, аз съм лоби 2. Чай, напиши пак лоби. Да се срещнем, трябва да сме в едно лоби. Чакай, сега ще ви покажа много странни неща. Напиши лоби. Тук, Спри например, клипа, трябва да сме в едно лоби. И така, върнахме се, дами и господа. И се стряваме нещата, които правихме. За да сме заедно. И пак, защото хватскам. Странностите в Soplex. Странностите, добре го казвам. Така, първо, може да сме променили това, което открихме отдавна. Но, Тя ще ви покажем. да, тук нещо спана. И тук вътре намерихме нещо странно. То сервер не е премиум. Кой това е? Soplex. Soplex. Да. Има нещо свързано с Mineplex. И не, с Hypixel има даже. Да. Слизай тук долу. Да. Странно. Странностите са. Странни. Вижте там. Това се опитва да го крие от нас. Това иска да на опиени. Толкова е красиво. Но, за тези, които са с текстът пак, много ясно ще го видят. Като дойдете тук. Ти с текстчър пак ли си? Да. Вижте, влизаме тук. Човек, намерих нещо. Ела, върни се. Чакай, да. Вижте, хора. Уж не е премиум сервер. Hypixel Office. Hypixel Office. Да се качим горе да разберем. Това е много странно. Е странно. Да видим другите врати. Искаш ли? Чай първо да видим тук. Тук има едно хубаво легло. Искам да има, не може. Айде да видим другите странности в Soplex. Защото Soplex е иллюминат. Иллюминат. Да. Какво е пенсиве? Ела, това е Hypixel туалетата. Hypixel. Ти се качи пак там горе да ме Hypixel туалетна. Hypixel туалетна. Идвам. Това да видиш Hypixel туалетата. Добре, идвам. Ела. Не там. Тук при мене. Там. Да. И тук. Нашата специална Hypixel туалета. Не. Наша Hypixel туалетата. Добре, да видим другите. Да. Аз ще скоча като Хана Спарух. Хана Спарух? Айде, идвай. Ние сме българчета. Така да видим друго. Това е Puzos Office. Puzos Office. Бива го. Виж, там има Redstone. Човек, ела при мене. Намериш нещо много странно. Ела, тук влез при мене. Добре, влизам. Това какво са? Това са командни блокове. Виж тук, има Redstone. Да. Това са главните неща на сервера, сигурно. Да разгледаме още странности. Така. Какво е това тук? Hypixel Build-In Office. Виж, той е по-голям. Той е огромен. Да. Виж, тук има неща. Да видим. Hypixel Build-In. Въй. Хора, това е нещо странно, свързано е с Hypixel. Да, proper, да. Хората да си го прочитат. Тук горе. Родан. Добре. Виж. Creative Administration. Къде бе? Ето горе го пиши.
Създайте една креатива. Dark Виж, Server. да видим тук, да видим. Виж. Белка. Ела. Има нещо странно. Winkle Съндък. Library. Хора, това е паранормално. Какво може в един обикновен сървър, да има? Виж, Mixing Core. човек, има редстоун. Ох, 6. Achieve restart. Натискам го. Добре. Това е странно, хора. Този сървър сме играли Bullet Battle и друг. Странно. Този сервер е паранормален. Тук какво пише Creative Mode? Добре, да отидем да видим. Друго. Неща. Надолу ли над... Къде сме? Тук? Да. Вижте, ето тук има също нещо. А врата, която води до някакви ръчки. Те ръчки сигурно хората управляват нещо. Не, то също може. Така, идвай тук. Два веднага. Човек. Виж, пропусна нещо. Да. Closet. Rest talking will sont me. И виж къде се появихме. Човек, това е лабиринт. Върна в началото и да ми може нещо, виж. Не, това също е Closet. Да. Това беше странно и паранормално. Абонирайте за още странни неща. Това беше.